Здравейте, приятели! Днес ще отваряме фигурка на Sonic Prime. Взех се тук в момента от морето. Очаквайте следващото видео след този клип. Ще бъде, може би, ако не съм си забравил GoPro-то вкъщи, защото е доста възможно да има по-малко кадри от самият влог, който ще направя за понеделник или за вторник. Нямам се на представа колко ще оставаме. И да, не се знае нищо. Ще се види в по-късно време. Но сега да отворим фигурката на Соник. Ето, отворих я и сега да видим какво ми се е паднало. Окей, паднало ми се е Knuckles. Точно това си мислих, че ще ми се падне. Но има ли нещо друго в самия пакет? Това ще го направим като част едно, защото ще си купуваме и други такива неща. И тук има още някакви листчета. Ето ги. Чакайте да ги отворим. Да, това са неща, които ги имам. Ето ги всичките. Тия са Rare. Добре. Ще си направя един тик на ето този Knuckles. Ето този. Ето го Knuckles. Ето доста е големичък. Горе-долу колкото единия ми пръст. Но мисля, че ще направя колекция от тях и ще събера ето тези всичките, които ги имаше и на самия пакет. Много искам ето този големият. Някак си ще е много готино. Или ето този робот ще изглежда доста яко. Това ще е от първият епизод на отварям фигурка на Sonic Prime. И ще си обметна после Knuckles. И до скоро виждане, хора. Чао, чао!